доктор Чамба Джукиба, учен към Центъра за отбрана на галактиката. Изправен сте пред уважаемия съд по обвинение в нелегални генетични експерименти. Какво е това изчадие? То е обида към природата. Трябва да бъде унищожен. Арестувайте този видеотен учен. С удоволствие. Неудобно ли? О, добре. Съветът току-що те осъди на заточение на пустинен астероид. Отпусни се, приятен път. И никакви подли номера. Тези оръжия са насочени към твоето ДНК. Няма да стрелят по никого, освен по теб. Ау! Ах ти! Затворете го! Пълен напред! Дали не се е инфектирал? Отвори канала! Какво става? Лекаря, отговорът! Тревога! Изолирайте го! Охрана! Той е на врата 7! Разрешено унищожение! Стреляй на место! Повтарям! Стреляй на место! Ето да гледаме не живят! Какво беше това? Командире, откачението ти вак се готви за скоп! Свържете ме с контролния център. Джамба и Плик. Веднага. Изгледа! Пък аз смятах, че ще е трудно да те заловя. Хо-хо-хо, бил съм глупав. Опакован си. Готови сме за пътуване. Погледни, сложил съм ти дори закуска. Разрешете на влизане в хиперпространството. Кажете ме с великата съветничка. Приятно ми е да ви съобщя, че малкият изрод вече той е... Ще ви се обадя пак. Как си могъл да се измъкнеш? Махай се от моя кораб! Компютър, локализирай експеримент 626. Ще сложим точка на това. Невъзможно е. Изчади. Ужасен си, противен си, повреден си! Велика съветничка, нека да обясня. Тишина!